Днешните четива говорят за едно нешто. Не за чудеса, не за емоции. За доверие. И за това, зашто ни е толкова трудно да го имаме. Хвален Исус, аз сум отец Кшиштоф, аз сум капуцин, живея в австрийските Алпи, в долината Штанцертал. Кањате на поредниот епизод на моја подкаст Ја. Нека започнем с првото четиво. Црквата расте. Апостолите проповядваат Словото. И изведнъж се појавява проблем. При ежедневното раздаване на храна, някои вдовици биват пренебрегнати. И апостолите стоят пред един прост въпрос. Какво правим сега? И тук има нещо, което всеки път ме удря. Апостолите не казват, ще се справим, ще направим всичко сами. Те казват ясно и директно. Ние имаме една задача. Да проповядваме Словото и да се молим. Не можем да изоставим това. Затова избираме други, на които се доверяваме и им даваме останалото. И точно там се ражда църквата, която имаме днес. Защото нищо не се е променило, братя и сестри. Буквално нищо. Днес имаме епископ, това е апостолът на днешния ден. Той не може да бъде навсякъде. Има цяла епархия, много общности, много енори. Затова поставя свещеници, така наречени презвитери. Те действат от неговото име. Проповядват Словото, служат Евхаристията. Но свещениците стават все по-малко. Това го виждаме навсякъде. И затова епископът поставя диакони, причастници, хора, които помагат да се раздава светопричастие, четци, така наречени лектори. Конкретни хора, които поемат конкретни задачи, за да могат тези, които проповядват Словото, да се съсредоточат върху него. Такава е църквата от първия ден. Не демокрация, не организация, не клуб. Тяло, в което всеки има своята роля. Свети Павел го казва директно. Църквата е като човешко тяло. Ръце, крака, очи, уши. Всяка част различна, всяка част нужна, всяка незаменима. И сега съвсем конкретно. Ти седиш в своята пейка в църквата или слушаш този подкаст вкъщи, в колата или навън, ходиш в своята общност и може би мислиш, това е моя енория, моя свещеник, моя работа. Не. Това е нашата енория. И ти носиш отговорност за нея също толкова, колкото и аз. Аз отговарям за проповядването на Словото, за таинствата, за укрепването на вярващите. Това е моята задача, поверена ми от епископа. Но ти отговаряш за останалото. За това как живее вашата общност. За това какво в нея е живо и какво умира. За това дали някой нов влиза и се чувства приет. За това дали някой по-възрастен получава помощ, когато има нужда. И твоето свидетелство, твоята дума не е по-слаба от моята. Ще кажа повече. Тя е често по-истинска, защото се основава на опита от ежедневния живот, на това, през което си преминал, на това, което си преживял със семейството си
на работа, в болест. Аз мога да говоря за вярата, а ти можеш да свидетелстваш за нея. И това е посилно. Но за да свидетелстваш, трябва да имаш вяра. Истинска. Не традиција, не навик, вяра. И тук влизаме в Евангелието. Ето, Филип, 3 години с Исус, всеки ден. И казва: Господи, покажи ни Отца, и това ни стига. Още едно доказателство, още един знак. Тогава ще повярвам. И Исус го разобличава директно, без заобиколки. Толкова дълго съм с вас, още не си ме познал? И това ме удря всяка година наново. Филип не е лош човек. Филип също не е лицемер. Филип е някой, който 3 години е бил до Исус и все още чакал онзи един момент, който ще обясни всичко. Познато ли ти е това? На мен да. И мисля, че и на теб. Човекът ходи на църква, моли се, приема таинствата и все пак му липсва нещо. Никога не е напълно сигурен. Чака усещане, преживяване, знак, че всичко това наистина е вярно. А Исус казва: моята дума ти стига. Моят авторитет е достатъчен. Не ти трябва повече. Вярата е доверие, не емоция, не преживяване. Доверие в Бога, защото Той е Бог. Защото Неговият авторитет е достатъчен. Исус е същият Бог, който за определено време беше сред нас, за да ни освободи, за да ни покаже Отца не в видение, а в конкретен човек. За да каже: гледал си ме 3 години и си виждал Отца, и това стига. Вярата е като брака. Мисля сега за двойки, които познавам. Тези, които устояват от десетилетия, и тези, които се разпаднаха. Разликата не е в това, че едните са се обичали, а други не. Разликата е в това, че едните са работили върху любовта си, а другите са мислили, че само ще се запаси. Вярата работи точно по същия начин. Ако не работиш върху нея, оставаш с традицията, с навика, с рутината, с вяра само по име. Като брак, в който има само общ адрес, но нищо повече. Много Филипи и Томасовци има в нашите общности. И не го казвам злобно. Казвам го, защото го познавам отвътре. Искаме доказателства, защото честно казано не знаем дали се доверяваме. Но църквата не съществува, за да доставя доказателства. Църквата съществува, за да застанеш пред Исус и да кажеш: доверявам ти се. Не защото разбирам всичко, а защото ти си. И когато разбереш това, се променя и отношението ти към общността. Защото спираш да бъдеш зрител. Ставаш някой, който поема отговорност за себе си, за съседа в пейката, за тази конкретна енория, в която живееш. Такава църква основа Исус. Такава църква съществува до днес. И тази църква си ти и аз. Хвален Исус!